Благодаря ви за аплодисменти. Така не следващия наш гост, една чудесна певица, част от ансамбъл Тракия доскоро, вече е наша колежка в програма Христо Ботев. Тя побърза да дойде, но ще я представя. Това е Лина Мачева. С две песни ще представим Лина. Едната е Болна Цанка легнала, а другата е Разболе се убава Гена. Защо само за болести тия песни? Нямаше и някоя за оздравяване? Да. Аранжиментите направи нашия колега Ангел Добрев. Лина Мачева, уважаеми дами и господа. Лина Мачева с нейните северняшки песни. Следва песента Разболява се убава Гена.